Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички! Добре дошли в моята кухня. Том съм в кухнята. Да, ще готвим. Само че... Да. Ще готвим пайлове. И за това, нека просто започваме, окей? Първо, трябва ни купа. Някои хора ми писаха, между другото благодаря за фидбака, както винаги. Благодаря за отвизите. Благодаря за всички отвизи и това, че клевър било от най-ефтините неща. Окей, като ми свършат нещата, ще си взема други, окей? Чух ви ясно и шумно. 240 грама. Не трябва от брашното. Ще го запазим. Няма не иска да го използвам. То май няма да може да го използвам. Взимаме си теглилката, мирилката, кантара. И... Изсипваме 240 грама. Добре, 235. Едно и също. Сме готови! Това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Харесайте видеото, абонирайте се. Чао! Трябва ни... За какъв му имаш? А? За някакъв непрофесионален професионален след? Боже господи, как можеш такова отношение? Това ли съм заслужил? Аз най-добрия български готвач. А, окей. От има я учил? 25 грама захар. Майко, 25 грама е много захар! Окей, точно 24 грама, точно колкото трябваше. И две лъжици... При четвърти колко е? Толкова. Това отнема доста голяма част от нашата рецепта. Готово е. Разбира се. Наша бъргач. Добре, значи в кухнята готвачите, като им трябват помощници, им се наричат ко-готвачи, се наричат бъргач, окей? Следващата стъпка е... да добавим 170 грама от студеното ни масло, което сме издоли... Днес какво ми се случва? А преди да дълго, кой има? Кой ляв ага? Крабанката в леви ага! Тая реклама е уникална. Това е най-добрата реклама някога. Рязваме го на малки парченца. Малко по-трудно е, защото... окей, ще правим сграда. Чувството е, ценно сте фанали един облак и си го мачкате. Облак? Облак, да. А трябва ли да добавиш още нещо? Чешмяна вода. Може и от локвата долу, защото вчера валя. Okay. Мириш ли на кашкавал? Окей, значи ако го хванем и се задържа заедно, значи е перфектно. Добавяме водата, специфично 180 мл. Точно 197. Май има много вода. Какво е сега чувството? Не, седно се изповръщал някакво. Окей, май сложихме много вода. Много яко. Казах си, че няма да развалям. Зарко готви, вече са само успешни епизоди, но явно съм се бъркал. След като сме готови с нашето тесто, допълнително разваляме всичко в нашата кухня, защото може да си излеем всичката лоша енергия на него. И след това, като сме готови с блъскането. Не сме още готови. Слагам и което тук. Така. Нежно. Следно го натискаме и като сме готови. Потупваме го. И го слагаме за 1 час да в таза. И след като оставим тестото ни да втаса в хладилника за 1 час и осъзнаем, че това не трябваше да го правим, не знам защо реших, че трябваше тестото да се втасва на студено,
Да, не трябва да го правите. Сега съм го оставил ей там до слънцето да се... Да. Следващата стъпка е да направим вътре в пая какво ще има. След като измием ягодите и боровинките, нарязваме ягодите на малки парченца, за да може да ги съберем вътре в пая. След това поръсваме ягодите и боровинките. Общо използвам 50 грама захар, т.е. по 25 грама на всеки един от плодовете. И след като ги разбъркаме, пускаме на 190 градуса. Да, 190 градуса да се загрява фурната. Добре, първо поръсваме целия ни плод с брашно, защото нашето тесто не искаме да залепне. Чакайте, само да си взема тестото, нали, от прозорчето, защото го бях сложил. Бях го сложил в хладилника, а то не трябваше. Ето е едно хубаво втасало брашно, виждате ли? Брашно? Тесто. Сега може да си поиграете, може да му... Така, след като му попеете малко и той се успокои от всичките ритници и лакти. Хубаво е, сега следващите 10 минути, ако искате маршрутите, ако искате не, но ще импровизирам. Хубаво е да го разточим ето така. Хубаво е да го удряме от време на време, нали? Все пак трябва да знае кой е шефа. След като го разточим ето така, си избирате прямо, избирате си е тази част и е дърта. Правите го на топче и правим кюфтета. Тебе бачка има с години. Това е най-важното, да пеете на тестото. Защото когато едно тесто е, на него му е било пиано, като малко, майкото е български едно това. Тестото то ще бъде по-вкусно, окей? Okay? Послушайте ме следващия път, като отидете в кухнята и вашата приятелка или вашия приятел, или майка ви, или баща ви дойде, или кучето ви дойде да ви пита, какво правиш? Ще му кажете, правя тестото по-хубаво, окей? Okay? Трябва да се грижим за тестото. И после ги правим в ето тази форма. Просто го правим ето така, по някакъв професионален начин се опитвам да го обясня. Правим го в някаква форма там, горе-долу да изглежда. Горе-долу, окей. Слагаме първия ни филинг. Пуп! Тия ягоди миришат много яко. Целият апартамент мирише на ягоди. Няма значение дали ще сложите много или малко. Важното е да сложите много, окей? Тук едната ягода излиза, но няма проблеми, чуваме се. Взимаме една вилица и правим ето това. Защо го правим, сигурно ще ме питате. Не знам. Да има някаква форма го правим. Ще нарежем ето по този начин. Да го нараним още повече, за да излиза парата. Сега смятам всички останали да направят това. Ще използваме шейкера на MyProtein. Получава се. Ето. Това ще е най-голямото ми. Слагаме от ягодите. Искам още повече да сложа, ама нещо не бях преценил това. Това ще не е влязло във фърната. Това е, хора, това е. Сега ще видите. Майко, вижте професионализъм. Добре, вземаме си устройството. Режем отгоре. Да избяга парата и към следващото приключение. Това е най-перфектното от всички. Връщам се думите назад. Май няма да ни трябва още една. Това. Трябва ни един жълтък, добре да ги намажем, за да станат златни. Сега отгоре слагаме малко жълтък на всяко едно, не жълтък, ми цяло яйце. И след като сме готови, слагаме в фурната
за 25 до 35 минути. Така че ще се видим, когато са готови. Пай. Пай. Това трябваше да е пай. Би ли ги ела? На външен вид са окей, обаче са много разляни. Здравейте! Аз съм Дарк Клайв и днес направих кървави мъфинчета. Искам само да ти кажа, че това беше за теб. Ооо, да. Благодаря! И ти го обиждаш в момента. Кое, това ли искаш? Да, ти вече ще го грабва там. Ай, слагай си. Топло ли? Топло е. Глупости, как ще е топло? Как ще е топло? Презентация, колко от 10? 8. 8? Да. Е, аз съм доволен на 8. Мисля, че трябва да изчакаме малко. Оооо, вау. Хора, помиршете. А ти вече го пробваш? Какво мислиш? Много ли е горещо? А ти моето зе? Как е? Искаш да се взема вода? Това е защото... Добре, нали се опараш? Стига! Стигаш, се опараш пак. Много е вкусно, наистина. Филинга... Ама... Не яш сега, ще се опариш. Ще опариш. Окей. Поредният успешен епизод. В смисъл, наистина. Всичко е перфектно. Може би отгоре трябваше да поръсим захар. Да, и с това ще стане. Ами, хора, това беше видеото. Много е вкусно. Ако ви е харесало видеото, харесвайте видеото. Ако... И ги направете! Ако желаете, абонирайте се. И ако ти, за тези от вас, които ще ги направят, пратете ми в Инстаграм. Какво пак случиш? Да кажа да ги направите. Най-важното обаче, дали с боговинка се получи. Нищо не разбрах. Мхм, да. Я очупи. Не мога да. Наистина? Ага. Изкуша ми се да имам малко вентилатор, че за остатък като лапо. А, отива от джумбо за 50 стинки. Да. Боговинка са топ. Не, то на този етап видеото се получи като макбенк, така че. Слънчета. Хората ядат под камера. Още веднъж, надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се. И до следващия петък. Peace. Е, трябваше да се да се изпреваря. Виж как знам какво ще кажеш. Да, това ми е аутрото на всяко едно видео. Как би започнах? Добре. 10 от 10. Окей. Фау! Опа, сега.